Окей, здравейте, аз съм Дарина. Предполагам не знаете, защото най-вероятно ще го пусна на вас. И ще направя това клипче за Свети Валентин. И да ви кажа, че знам, че хората се обичат, но обич на 13 години? Ох, гад. Така. Слушайте сега, значи, не мисля, че може да има такава любов, че вижте по снимките, обичам те слънце, докато не залезеш и после слънцето, знаеш, на колко милиарда километра от теб. Да, както и да е. И обичам те слънце, докато последната капка кръв не падне от мен. Моля, уточнете коя капка кръв, момичета. Извинете. И знаете ли, точно тази тема, не знам как точно до последната капка кръв, може би се сещате за коя става въпрос. Добре, де. Деня се Свети Валентин, де да знам, празника на любовта, биното, едното върви за ръка с другото и честит четвъртък! Това е за мен. Вижте огледалото ми подари тези рози, които аз много обичам, защото е страхотно на фломастри и хартия. Ето това е мил жест, сам да си направиш рози. Или може би приятели, че сам да си направи рози, отколкото да ги купува. Изнявай. Не, всъщност е доста мил и да ще бъдете истински рози, но това е още по-мил жест, защото само ще е постарял от теб. И после има много, които казаха: празнувам трипъл зарезан. Ами, браво, къде ти е виното? И... Анди всъщност не ми дига в скайп и не ми пише във фейсбук и... Хайде бе, Анди, за бога! И ми е много скучно и в момента правя розички. За да покажа на хората, че... Чакайте да го измисля една секунда. Че... И аз мога да споделя с тях. Не, всъщност огледалото ми ги подари тези деца, каза, че много ме хареса, написа ми картичка, подари ми едно голямо мече, което е невидимо, седи до мен в момента, ето го, каза се Рошко, може да лайка като куче, но е мечка, значи това е много специално за него, защото той наистина е едно голямо мече, а не куче. И също така лае, и аз много му се радвам, о май гад, и... Омага, всички си качат снимки на тяхната любов, с снимки, в смисъл, с букети, с бомбони, с рози, с цветя и с... Да. Аз просто качвам този клип. Да. И това е. Иска да кажа, че Свети Валентин някак си не ме урежда тази година. Окей, че Свети Валентин и Трифон Зарезан и четвъртък на мен! Чао!